Мислиме за ваксините. Ваксините това са нали, тези, които са от бебе, нали, окей, нали, те нека си ги слагат, те са си изпитани от хиляди години, но тези ваксини, които бяха в COVID и примерно ще има, не бих се доверила на тях и не бих си сложила, защото темата е малко, как да кажа, за ваксините и за здравеопазването у нас е малко, как да кажа, не окей, не приятно. В момента, в който решиш да направиш нещо и да си сложиш ваксини, както беше по COVID, слагаш се ваксина, умираш или бъстерните дози. За мен това беше малко не окей, не беше приятно, нямаше какво да се случи. Освен да умираш, имало и случаи, които нали, оцеляваш, нали, не казваме, че всички са загинали, в зависимост от това как ти понесе, но в повечето случаи, като отидехме в болниците, и до ден днешния се страхуваме, като отидеш някъде, просто да не ти сложат маската и да умреш, да те предозират. Защото повечето хора се страхуват да кажат, аз не искам тази маска, аз съм добре, примерно, и да не ти я слагат. Ето, примерно, има хора, които, съм чула, няма да казвам сега, роднини са не са ли, те казват, излизам от пойка, тя ми слага, вика, маската, вика, аз си дишам и не мога, вика, не искам да имам тази маска и да ме унищожават. Това било задължение, нали, така да не им се казват. Тя казва, като си тръгнеш, нали, мога да си сложа маската, защото на моя отговорност аз отговарям. И в този случай, защо когато си добре, когато можеш да дишаш, те да ти бъдат още кислородна маска. Няма смисъл. Те го правяха, защото да унищожат хората. А хората са страхливи, срам и не си изискват правата. Когато ти си изискваш, както и примерно с банките, които ти слагат, нали, през вените и така нататък, когато ти свърши тази банка, какво правиш, нали? Сега не са като ти едно време, където като свърши въздухът ти, нали, така. Чакаш 1-2 часа да ти дойде да ти го сменят, чакай малко. Защо аз трябва да чакам още? Отиваш, казваш си, почваш да нахалстваш, няма да ги оставиш. Сега, носят ти някаква храна, която е, как ти кажа, умряла храна. Те са ти предписали нещо друго, те ти носят съвсем различно, което не ти е за твоя организъм. Крайната операция не е за тебе това нещо да го ядеш. И ако ти не го погледнеш и си седиш и си го ядеш и после ще се чудиш, защото ти е станало зле и така нататък. Гледайте какво ядете в болниците, гледайте какво ви правят, питайте много и се интересувайте, защото сестрите понякога са неопитни. Доктора като дойде, той ще им се скара, защото това е главен лекар. И колкото и да са опитни сестрите, не казвам, че всички не са, но повечето са некадърни и дойдат само ти сложат просят нещо и си заминат, не трябва да е така. Така че, ако мислите, че ваксините са полезни или не, кажете мнение. За мен те са, как да кажа, новите ваксини никога не бих си сложила. Не съм си слагала по време на COVID, но мисля, че не съм имала COVID. Ако и да съм имала, може да съм го изкарала, но не помня. Аз съм имала не COVID, не знам дали е било COVID, но бях много зле, когато още накрая, значи дойде края, нали, съобщиха ноември, там 20-та, че идва COVID. И откъде идва, не се знае, ние хората много бях притеснени. Също, като дойде 2021, там януари беше някъде, не мога да кажа, началото на края, много се разболя нашето семейство. Това нямах дете, нали, но аз и мъжа ми и се разболяхме много и не знам дали беше от COVID или не, защото не знаехме дали още е дошъл. Уж казаха, че не, но аз мисля, че беше дошъл, защото винаги казват, не е така, нали, по-късно ще дойде вирусния грип, така, както беше и сега. В другите градове имаше пандемии, така нататък, спираха училищата да учат онлайн. Тук в София все едно нямаше много пандемия, те не отразяваха много и така. В един момент аз си запитах за COVID-а, откъде е дошъл. Да, казват от Китай, Щатите някои. Но не смятам, че това е критерий. Откъдето и да е дошъл този COVID, извинете, това не е критерий да смятаме, че една държава не е окей да не ходим там. В Китай, според мен, те са
така, как да кажа, на места много здрави, японците също, корейците. В Европа ние сме най-така уязвимите, най-податливите на такива вируси, на такива грипове, на такива неща, както и в Щатите, защото те си ядат бокурци, ядеме вече, ядеме това, което трябва да е. И аз не знам какво да кажа, аз съм разочарована и огорчена от това нещо. Така че за мен ваксините, новите, не са за мен. Аз не бих си сложила, не бих си позволила да умра, и защото имам в момента дете малко и не искам да бъда застрашена, а пък искам и да живея дълги години. Когато имаш възможност, го правиш, когато не, не. Така че надявам се хората да осъзнаят. Повечето хора си казват: о, ти ще ми казваш аз какво да правя, така. Така че, много моля, вижте дали това е за вас или не, преди да постъпвате в болница, преди да влезете, дали да ви слагат ваксини, замислете се и тогава вече действайте. Пожелавам ви лек ден и надявам се да обмислите това, което е. Дайте коментар, абонирайте се за нас и ни харесвайте.